Думкаме някакви сливенски бокуци. Имаш ли някой наоколо? Такъв. Лили, благодаря. Иска ли хората да думкаме сливенски, да ги думкаме, вече почнах да правя много лапсуси, май ще си лягам. Няма да заекваш само като ме видиш. Но ти наистина ли вярваш, че някой може да те хареса като те види? Сериозно? Няма да заекваш само. Ей, картоф! Ти ли си на погледалото картоф? Хора, споделяйте лайфа всички. Ти си като някакъв преварен картоф, бе, човек. Защо му обиждаш сега? Ами, защото никой не би те харесал. Как можеш точно да си вярваш и да се правиш на някакъв газар тук в това приложение? Ти се мислиш за някакъв привлекателен мъж ли сте, че този крак 40 номер и с тази глава? Привлекателен съм, да. Виж колко съм добре. И си едно имаш две лукчета в бузите, бе, човек. Ева, той е идиот. Валентинка, благодаря Тия ми се. бузи такива, бе. Виж колко съм привлекателен. Не ма ли харесваш? Не, заклеям се. Между другото, знаеш ли, между другото казаха, че са та видели с някакъв амортизиран мъж фест. и Амортизиран малка му фест. мъже. Каквото и да направиш, такъв застарял фест, това е. Много хора са ме виждали, да, предимно по телевизията. Мен не може да ме видиш така по улиците. С това бяхме комши. Антон, не ми каза, че сте живял и ти там в това дере. Той е някъде извън града, хора в някакво дере, в някаква гора. Добре, който съм Том, бе. Той не е в града. Ма той е в едно нищо, той живее в нищото. Въобще, Той човек. няма изобщо там адрес, няма почтенска кутия. Не мога. Той ми обяснява, че си поръчва от Farfetch. Къде ще си доставят нещата от Farfetch, бе глупак? Радвам се, че днеска се така малко се поусети и вече не е с маркови тениски фалшиви. Сложи нещо по-обикновено. Днеска вече не слага реплики. Усети се. Не мога да стоя. То Не толкова мога съм да. казвам, че си хили на сила, аз не знам. Що си хили човек- се това напънал? Да лейбъл груп чува ли се такава марка или не? Не, То в изобщо. квартал Орфей някъде да чуеш бе стои. Няма, да. Не знам да има. Напиши в Ако не Google, има напиши в квартал, Google. ти си в нищото. Стой не покажеш на хората къде се намираш. Излез отвънка да те видят в едно дере. Да, мога да ти покажа и гледката ми, имам панорамна гледка към целия град и вилата, която Ами имаш, ама ти не си живея, казва. струва много пари и струва много Много, повече да. пари от тази пари. Не знам колко струва, ма ти платиха хората от TikTok, за да можеш да си ремонтираш къщата и да довършиш. И Ти още не е обърна довършена. камерата на 200% ще се комплексираш. 3 години довършваш къщата, не знам колко ти струва, ма 3 години я Ма довършваш. какво те и още интересува, не е аз ако готова. трябва цял живот ще я довършвам, това въобще не е твоя работа. И живей с майка си, и майка ти ходи на село. и Напротив, ти казва, даже живея сам, имаме и апартамент, никой не живее там, сам живее. Имам разговор, като ми звъня в Инстаграм и обясняваш как майка ти живее с теб и събота и неделя ходи на село. Айде, айде. Айде, малче. О, не Имам мога на да разговор, ще го пусна, като ме канеше там. И като вика с майка ми ходи събота и неделя на село, може да дойдеш О, тогава. човек, това е наистина. Айде. Какви измислици говори това, бе? Какви неща се измисля, аз вече чак го Майка ти ходи да бере тютюн на събота и неделя на село. Ма аз не живея с майка ми от 5 години, бе, идиот. Майка ти ходи да бере тютюн. Знам много добре вие вашия поминък какъв е. Човек, Стана ти малко така тъпичко. Истината, нали? защо да ми усефери- стане тъпо, защото няма тютюн в нашия край? Истината те усефери малко, нали? Той Реалите наистина не е добре, човек. Кажи майка ти как бере тютюна. Кажи, Натали, благодаря. малко е че връста. Кажи, Майка ми беше началничка в една от най-големите фирми. майка такава. ти, баща ти имат за поминък, берете някакъв тютюн, ти си ми е разказвал. Ти ненормален ли си, бе? Да не те чуе баща ми, че не прилича на Защо оня не го мечката, говориш за ще него? може да те намери да ти изкара червата. Да те чуи само. Окей, господин онлайн каратист. Окей. Ами аз съм карат, аз не те заплашвам, казвам ти. Аз не казвам, че имам предприем някакво насилие. срещу Не, твоя питай род. някой, питай хората Майка за ти мен в ходи, че Сливен. бере Питай... тютюн. Това лоша работа ли е? Абе от тайка така, питай за хората в Сливен, за мен ти повечето хора ма знаят какво е Майка ти баща бере ми. тютюн, това знам само. Как да питам хората в Сливен за тебе, като ти си извън Сливен? Ми по-добре да бере тютюн и да има хубав син, отколкото да Те не си от чупи Сливен. пички и да му педал син като тебе. Хубав си. Ора, всички заедно през ръкавицата. Отколко Леле, то няма зъби и фъфли, мека муцуна
Прилича на някаква бабичка на жена с хормонален дисбаланс. То си мисли за хубав. Светли, изкърти го. Всичко е по 5. Там много скачат. Няма да помогне тази ръкавица. Само Марианката тук, ако се обади евентуално, ама не знам, бая точки станаха, не сме подготвени. Не сме подготвени. Мариански, дигна се. Я му подпали малката пишка. Този да се изправя. Я го запали. Мариански, благодаря ти. То се гифти самичък, бе, и се става, и става. Какво ставаш, бе? Какво си показваш напоследък, чатала? Чатак? Не ги ли хвана? Второто не го хвана. Валентинка, няма то бе! време. Те играят като педали, играят накрая. Нормално един педал да играят и хората му като педал. Като при педал така става. Не го хвана. При педал хост какви да има други, освен педали. Нормално. Кажи за боч. Кажи как лапа на боч на гифтера. Чуваш ли? При педал на хост, Боб как баща лапа. ти може да е така. Баща ми е починал обаче, но това не ме притеснява мен, че говориш за баща ми. Сега няма се жалваш, бе. Майка ти наистина бере тютюн и ти наистина ме беше поканил вас, когато събота и неделя тя ходи на село. Хасковски пес. Хасково, да ти кажа, е доста по-добре от Сливен. А ти не си дори в Сливен, ти си извън града в едно дере. Покажи, излез да покажеш къде живееш, където не е застроено. На един хълм, в едно дере, в едно калчище. На 1000 лева на революта. Хора, няма до него, до къщата му няма път. Няма път, в едно калчище живее. В едно дере. Няма изграден път до къщата му. Къщата му е незаконно построена, те сега ги почнаха да ги махат тия къщи, между другото. Такива мангали, където са незаконно застроени, почнаха да ги махат. Не мога да стоя за клямца. 5000 точки до второ място, сериозно ли ми говорите? Айде, давайте. Те сега гифтерите ще му направят път. Пътищата са скъпи, хора, нека тая колиба там. То го гледам как 3 години си купува телевизор единия месец, другия месец слага лампи, третия месец си купува отвънка греди там, четвъртия месец слага ограда, петия месец направи външна тоалетна. Християнски! Леле, то как крещи, как вика то мангал. И аз не мога да си представя, че тия хора, особено пък то, който е един от най-грозните хостове, си въобразява, че е симпатичен. Това, защото някакви такива му гифтят, даже не знам и аз що. Той не е даже забавен. Хумора му е на дете в 10-ти клас. Не знам, аз за пръв път виждам такова объркване на грозен човек, който да си мисли, че е сексапилен и красив. Той хора е откровено грозен. Това е една мека муцуна с големи уши, с голям нос. Той е като куклата от Куко. Виждали ли сте тази кукла от Куко? Предаването. Едно време имаше едно предаване Куко. Напишете куклата от Куко в Google и ще го видите него. Чакай, сега ще ви го покажа. Можем ли да го издумкаме тази игричка? Чакайте, сега ще ви го покажа. Сега ще го покажа как изглежда. То е тотално. Да го видите нагледно. Готови ли сме да
Тук сме минута, последна минута до края. Пускам ви да го видите си. Какво става, бе? Много мегапиксели. Чакайте да видя. Ето го, вижте го. Абсолютно Последните 21 ръкавица и всички заедно. Да, мека му зуба си 3 минути, въобразяват. това не се опитваш да направи, бе. 3 минути. Преди да беше ме питаш, ще да ти кажа как. Айлинча, последните 20. Той е сплескан хуй, си въобразява, че Нема и красив. раме пуснахме тази ръкавица. Обаче, айде всички заедно, хора. Меката му цуна дето Айде вътре. всички заедно, през ръкавицата. Няма такъв фъфлеш хост. Той Айде не ще може ви да кажа от говори. другия телефон. Даже не Защото той знам ако как вземе е една този битка, той фъфлеш. ще избега, той не знам. си за повече. Близнаци абсолютни, голям нос. 3К е. Ще и скочат мека му 4-5К най-вероятно. Всички заедно. Бой да го думкаме. Бой Всички да заедно, кажем всички какво заедно, това. заедно. 4К са. Мариански! Накажи го! Християнски! Християнски! Християнски Мога да топси, му лапа Венцислава ногите. Теди, Рами Йорданов. Мога да му дам да ми пие вода от ногите. Кой е християнски? Християнски топси, брат Бог. Аре, изчезвай карикатуро. Изчезвай. Правим рестарт на майфа патенца за всеки случай. Аре, чао, галош. Мека. Говори си на хората, че си красавец, че си симпатичен, че си Ама аз свалят. тук не съм казал такова нещо, ти си мислиш тези неща. Ами най-готиния викаш, че си. Благодаря, не съм казал такова нещо, иначе благодаря ти за комплимента. А трябваше да бъде нещо забавно ли какво? Ами Някаква не, затапка ли трябваше да бъде това? не, това ти си мислиш такива неща, явно, що ми ги казваш на мен. Не съм казал, че ще То аз пусна никога не да съм видя. застанал тук пред Не камерата са да кажа, аз съм достатъчно много красив, аз съм комплиментите. много хубав. Не са достатъчно комплиментите ти. Постарай се повече и ще те пусна на битка. Браво, много си хубав, имаш много голяма пишка, какво да ти кажем друго. То пък само за пишки говоря. Бати комплекс. младше. Майко, какъв комплекс има. Е, той е викал на Дейвид, Толкова викал. само за Вие сте пишки педали, говори. викал, и си Леле, пращате майко, пишките един на друг. Този е като един от сусите на Фройд, наистина често. О, не мога. Като плацебник Айде, е. пускай да те бием. Силни ли сте? Хора, да пускаме ли малко пиш? Стефан, very strong player, very nice game, brother. Respect to you. Това на английски ли се опитва да... Guys, tap on the screen and share the live. Tap on the screen and share the live. Какво? Манго Джери се опитва да говори на английски. On the screen, guys. Tap on the screen. Share the live, please. Това са единствените 6 думи, които е научил на английски. Well, where are you from, Valentin Kulagin? Please tell me. Tell me, where are you from? I'm from Mars! Имал къща на Марс. На тебе не ти се получи. Как беше го казал, бе? Той наистина. 150 човека сме хора. Радвам се, че днеска вече се усефери и си с по-адекватна тениска, не с уния ментаци. Няма вече да носиш такива реплики, нали? Пред мен поне. Носи си ги, но когато пускаш битки с мен, не искам да носиш реплики. Защо да е реплика, бе? Защото Венди няма такава тениска. Има. И никога Венди няма да почнат да си шият апликацията така с отрязано F. Те си нарушават собственото име по този начин. Да си отрежат името никога. Няма. От чичо ми от Амстердам ми подари. Това само на ишлеме могат да го ушият по този начин, някакви шивачки. Ама той не е шуто, бе. Той не е шуто. Нещо почнаха да ти се подмазват тия кучета. Ами мусите винаги, просто аз 6 месеца играя с снимка. Не, сега не ще се подмажем, Те ще забрави, намажем аз и как дупето играя. е сега. Те забравиха аз когато играя какво става. Ако Ще намажем и дупето е сега. Юзър 14. Могат да го съдят за това, че носи реплики. Да, по принцип могат. Швейцария съдят. Швейцария, знаете ли, че още на летището спират, ако си с реплика? Случвало се на някои хора. Арестуваха ма. House of Insomnia! Валентинка! Можем ли да последваме House of Insomnia? Въпреки че аз съм сърдит на собственика. Арестуван съм за реплика.
Аз съм сърдит на собственика на Хаоса в Инсомния, но пък... Това в центъра на Сливен ма спряха и ма питаха за скорост. Много се реплика тениска. Хора, всичко ни е по-три. Айде всички заедно. Можем ли да последваме ей тая маймуна тук? Ей тая маймуна тук, можем ли да... Минай си, да. Обаче хора на спида по-три трябва да ги изгърбим тия. Насе, почваш вече целувки да ми даваш. Насе! Има някаква игра. И камето Да, ли да, харесваш? 20, последните 20 ще пуснеш. Насе, какъв е този гифт? Какво прави това, бе? Самичък ли си го пусна пак? Той натиска долу с крака. Той натиска долу с крака другия телефон. Ами Карин, иди да ми викаш леле, сега ми трябваш. Изгърмя се, Не мога, сега ми че. викаш леле. Кой вика натиска, вика долу Даралай. с крака, вика телефона. Кой си го прави сега, брат? Кой? Той много иска да си направи... Не мога с това, честно, брат! Не мога наистина. Добре, можем ли да го изгърмиме това последните 30 секунди и го махам? Иска да си направи клип, защото днеска му пуснах клипа как го думкаме. И пак ще му пусна от 9 как го думкахме и сега ще му пусна клип как го думкаме. Записвам те, палячо. Ще те пуснем навсякъде как те думкаме. Можем ли един последен напън? Наистина изпирам лайфа, пускаме прозорци. Последен напън. Знам, че ви стормозих душички, вече сме номер 2. Дайте му чуковете да се разиграеме. Един последен напън. Последните 30 секунди. Кой ще пусне ръкавица? Имаме ли ръкавица? Кой отговаря за ръкавиците? Мисля, че на конфети и мъни гънища ще го разпукаме и ще го изкъртим. И накрая затапаме с нещо по-така. На тройния спид беше много важно да се вдигнем. Да, те се вдигнаха на троен спид. Мърмял няма кари сега, когато ни трябва. Аз затова повтарям през цялото време да се играя умна, ма няма кой да ме чуе. Добре, можем и всички заедно. Можем и всички заедно. Карина пусна ръкавица малко по-рано. Добре, 2 ръкавици имаме до края. Давайте сега да го думкаме. Аз ще съблюдавам и ще блокирам те, които му играят с малко точки. Дайте да го изгърбим, имаме и мъгла. Точно така, отборно, заедно играем умно. Насе, благодаря. Аре, хващай ги по 5, бе! Хващай ги по 5, бе! Рамон! Благодаря ти, Хаоса в Инсомния! Мърмял! Умножават се точките по 2. Насе, твоите точки се умножават по 2. Давайте манигън на комбо. Добре, застреляхме го. Направо го унищожихме! Имат и те ръкавица, внимаваме до края. Хаоса в Инсомния! Насе и твоите точки се умножават по 2. Хаоса в Инсомния. Мерсаж! Малко остава хронометър. Малко напън. Малко затапаме, най-накрая затапаме. Хвана ги по 5. Малко имаме хронометър, последни 13 секунди, ръкавица имаме. Добре, давайте още малко, мъни гънища на комбо. Няма да се даве, хвана ги Насе, хвана короната по 5. Браво, бе. Ей, сега ни трябваше Каролайн. Наско, благодаря. Кой ще се... Не за малко. То се гифти самичък натиска отпред, гифтише се самичък. Палячо. Няма да го пускам този развъртян. Той каза, баба каза, че е развъртян. Пак се доса. Ама не се доса, бе, случва се. Ма какво се случва? Кой ти е гифтър? Виж какви гифтър имаш, бе? Еми юзърчето, Валентинка, Пами. Какви са тия юзърчета? Ами абсурд, разбира се. Той се гифти самичък. Ръцете са му винаги отпред, бе. Ние го имаме на клипове, всеки път дава ръцете напред, когато му получава гифтове. Не успяхме, бе. Може ли толкова много хора да не успяхме? Той няма кой да му види клипа, той да пусне клипа, целият профил му е с фалшиви последователи купени. Това няма кой да го види, да пусне клипа, няма кой да им види клиповете на тия. Нито има кой да ги последва, неговите гифтари. Няма да си тръгна така. Така иначе вече направи клиповете, ако не може да направим един клип да му го пуснем утре, няма смисъл. Чакайте малко. Чакай.
Какво става това, бе? Чакай малко, бе. Чакай малко. Пускаме с рози развъртяна Мишко. Пускаме рози. Айде да ти видим сега как ще тапкаш. Дигай ръцете, ма като почнеш битката не вдигаш. Пускай рози. Айде сега да го видим Мишока на рози, как ще се гифти самичък. Махай ръцете оттам, махай ръцете паляк. Помяр, махай ръцете. Махай ръцете да те вида. Махай ръцете, смешник. Изкъртете го сега да го видим с двамата му смешни гифтърки с тия загорели джанги там. С двете мангалки загорели да видим какво ще направи. Изкъртете го. Ръкавици нон-стоп, искам до края ръкавици. Даже направо ги зареждайте от сега. Искам да му откъснете главата на мангала. Ай сега теме. Дай Назаре да ти гледам ръцете, ей паляк. Дай Назаре, мангал лъжлив. Дай Назаре да ти виждам ръцете, няма да се гифтиш отпред. Няма да даваш автоклик, чуваш и какво ти казва мангал. Ще ти изкърти меката му цуна. Дай Назаре, бе, мангал. Дай Назаре да ти виждам и двете ръце, мангал. Бой, откъснете му главата. Наско, Мариан, Диана, Мърмял, Айлай, Женова, Петю, откъснете му главата на този гад. На този лъжлив педал. Ега Бургас, пуснете още една ръкавица. Още една ръкавица пуснете. Айде сега в бой всички. Всички бой да го настигнем този помяр. Всички бой да го настигнем този помяр. Можем да го настигнем. 300 човека сме в лайфа. Колкото повече рози имаме, толкова по-бързо ще ги настигнем. Там да те гледат, палячо. Никой няма да дойде ти гледа меката му цуна на смешника на Хасково, нали да видяме какво представляваш предишната игра. Мраж бе, пичко материно! Марш бе, пичко материно! Айде да го настигнем този помяр, не знам дали ще успеем да го настигнем. Колко ръкавици трябва да пуснем. Виждаш ли леличките какво могат да направят двете ти лелки? Смъжете го бе, второ и трето място се умножават по две. Направо го разкостихте бе. Ще те разпна, ще те разчекна в мангал. Смъжете го бе, покажете му бе. Ти ли се опълчиш тук срещу 600 човека бе? Махай ръката, не дей да натискаш паляк, не дей да натискаш да си гифти с автоклик, не си пускай автоклика на розите. Гаден букук, фес гаден, лъжлив. Няма да играеш нечестно, не си пускай автоклик. Ще те изкормя, ще те разчекна. Ще те разчекнем групово генгбенг. Бой! Направо ще те разчекнем, казвам ти, ей. Ще гледаш как падаш, 2 минути сега ще гледаш гибелта си. Гледай какво нищожество си. Какво си пускаш тук спидове, какво си пускаш автоклик върху розите бе, букук. Що не стоя Назаре, а? Що не стоя Назаре? Развъртяна Мишко долнопробна, лъжлива. Ти си реплика, целия си реплика, не само дрехите ти. Така, натискай там, натискай паляк, натискай. Какво натискаш постоянно отпред бе, палячо? Какво натискаш постоянно бе? Да не би да пишеш нещо, какво правиш? Що натискаш? Направо те изнасилихме групово. Смазахме те. Помяр бе, по 300 ръкавици пускаш, само да ме биеш, само една игра. Виж колко си жалък бе, помио. Нищо не можеш да направиш, безсилен си, паляк. Така ще коленичиш пред истинския тиктокър. Пред истинския крал ще коленичиш. Нямаш обич на хората, нямаш хора. Нямаш аудитория, палячо. Ще коленичиш. Виждаш ли сега какво правят хората? Виждаш ли? С 2 джанги там загорели не става, с 2 лелчоци, с 2 мангалки. Не става. Гледай сега как умираш. Бавно, но сигурно. 1 минута ще гледаш моя възход още. Мри в агония, мри, куче на исляма, мри в агония. Гледай как се въздигам. Ще ме стигнеш, знаеш кога? Точно никога. Палято, за къв си помисли ти бе? Като си пращаш горите снимки на 2 загорели джанги там, а? Четак. Ще те разкостя. Бой, моите сладки. Бой. Унищожете го. Как се чувстваш? Как е да гледаш собствената си гибел? Как е да гледаш как губиш и да не можеш да направиш нищо? А?
Ей така и в живота ще е така, ако застанеш до мен, да знаеш. Ще гниеш долу ще гниеш, паляк. И не можеш да направиш нищо. Нищо не можеш да направиш. Безсилен си. Ей, срещу тия хора тук си безсилен, 600 човека направо те разчекнаха. Научи ли си сега урок? Разбра ли? Научи ли си какво никой няма да бъдеш ти? Рамон, конфетите не се отразяват, само рози. Разбра ли сега кой си, къде си? В дерето. Долу дерето. Аре, заминавай. Заминавай ме към Оцуно. И да ми ръкомахаш, долу ти е място. Аре, изчезвай, паляк.